Здравейте, приятели! Аз съм Алекс и правя нова поредица The Cyrus of Bands, The World of Fruits, която се провежда нова поредица от ластици, светът на плодовете и чушките, ако чушките вече сте ги виждали за това. Може без чушките, но просто The World of Fruits. И първи епизод е да направим ето тези сладки черешки. Те се правят на станчи. Ако нямате такова, използвайте от обикновеното. Каквото имате, просто си го направете да сте на зигзаг. Трябват ви една кука и ластици. За една черешка ще ви трябват по 4 ластика и един зелен за дръжката. И да започваме вече. Нагласете си стана да сочи нататък, за да ви е по-лесно. Първо слагам зеления ластик. Моля, камера. Тук при мен е моята сестра, тя ми помага. Здравейте. Как се казваш ти? Моника Руслан. Ама не се казва и фамилията, бе. Болечка. Така, след това слагате 3 ластика. Имам канал. Така. И 3 пъти въртим нещо. Пак слагаме 3 ластика, ето тук. И завъртваме. Тати, тихо. Да, пак влезе баща ни, той провери първото видео и трябваше да развалим черешките заради него. Но както и да е, стави бързо. Чакай, колко пъти го готово. 3 пъти. Така. Ето това трябва да ви се получи. Един зелен ластик, 3 червени ластика и един ластик на вид на 3. Така. Малко да си го побутна така нагоре, да ми е по-лесно. Така. Влизам под навития ластик, като внимавам да не го изкарвам. Прехвърлям. Ето тук. След това правя същото с другата страна. Да, ще ви покажем още 2. Да, ще ви покажем и от другите епизоди какво ще правим. Да. Сега да не провалям изненадата. Така. След това зеленото също прехвърляме. Извинете, сигурно чувате телевизора. Камера. И ето, това трябва да ви се получи накрая. След това прехвърляте долното зелено над него, на двете черешки. След това изваждате внимателно. Така. И ето, първата черешка не е готова. Сега трябва и другата. Ние внимателно изкарваме. И ето, двете черешки са готови и сега ще ви покажем как да си ги вържете една за друга. Моля, камера. Първо слагате и двете черешки на стана. На едно стълбче от стана. Мони.
Така, след това взимате едната. И знам, виждате ли, но ето тук се образува едно малко триъгълниче. Ето тук, точно това, което ви соча. През него трябва да мине едната черешка, за да стане възелче. Така. Скарвате. И дърпате. И ето, готови са вашите 2 черешки. Да, и сега ще покажем на другите клипове какво ще правим. Клип номер 2. Ами, ето тази. Ягода! Да. Където днес измислих. Да. Епизод номер 3. Ето тази Диня. Не прилича много на диня. Къде е банана? Не знам. Ще спрям видеото за малко да намерим една банана. Да, един банан. И епизод номер 4. Банана. Да, върнахме се. Така. Ето ги нашите епизоди. 1, 2, 3 и 4. Скоро можете да добавим още неща към моята поредица. New Cyrus of Bands, The World of Fruits, да пада ми батерията на камерата и да следям за това. Да ви кажа честно, само черешките се правеха на стан, ягодката, динята и банана се правят на една кулка, така че не ви е нужен стан. И да, до скоро, до другия видеоклип. Да, и се абонирайте за Алекс. Довиждане! Лек ден!